миналата година БАПХ Бургас е извършил общо 54 проверки на търговски обекти, хотели. Всички 54 проверки са в неговия хотел. Намираме се в град Несебър, в хотел Мариета Палас. До мен е дългогодишния хотелиер Венелин Ташев. Каква е ситуацията? Ние от известно време идваме при Венелин, за да отразяваме репресиите срещу него, понеже сега, в момента в който снимаме това видео, предния ден имаше протести в цялата държава. Протести срещу оставката и срещу свалянето на това мафиотско и престъпно правителство. Какво реално прави това управление? Престъпно и мафиотско? Абсолютно същите бухалки, които са назначени от сивите кардинали на управляващите, без значение дали управляващите знаят за какво става въпрос или не, но това го правят техните местните дирибеи. Назначават такива бухалки, за да може да упражняват натиск върху бизнеса, който натиск е или за превземане на бизнеса, или за принуждаване на бизнеса да участва на тяхна страна в избори, или за пари. В края на октомври, началото на ноември, някъде там, дойде човек, който се представи за партия, учредител на партия 3 март, която сега била движение, пък щяла да става партия. Прераства в партия. Всеки е добре дошъл при мен. Не сте политически пристрастен, това е добре да го кажем. Не съм политически пристрастен, всеки е правил при мен банкети, правили са при мен събирания и ГЕРБ. От всички партии? От всички партии, и БСП-та, и Атаки. Няма партия, която да не е правила. То Несебър единствения хотел, който работи, съм аз, който има зали, пак съм аз. Учредител на партията е тръгнал да разпраща покани, тези покани са видяни от някъде и ми задал въпроса: верно е, че при теб аз казвам, да, верно, имам резервация. Има ли капаро? Нямам капаро. И до ден днешен пак казвам, нямам капаро. Чакам да дойдат да си направят менютата. Питали са, имам ли това, имам ли това, всичко, което им трябва озвучаване. Нали? При което обадиха ми се от още от няколко места да ми кажат, че много съм подразнил за това, че ще се правят при мен, ще се прави това нещо. Много съм бил подразнил местните представители на групите на тези хора. Готви са да поемаш удари. Това се случва на 8 декември. На 9 декември в 4:30 аз излязах към рецепцията, погледнах и видях навънка двама познати хора. Непознати лица. Познати лица, познати от предна такава схема. И видях новия началник на РДНСК и стария началник на РДНСК, двамата. Единият се казва новия началник Георги Георгиев, който преди това беше юрисконсулт на РДНСК, стария Янчо Райков. Видяхме случайно в една медия, имаше статия за началникът на РДНСК, сегашния Георги Георгиев, да, че 2013 година отстранен за корупция, което е много интересно. Сега пращат абсолютно същия човек, който е назначен отново за началник на РДНСК. Защото знае, че този човек е зависим и ще върши работа. Върши работа, да. За това. И каза така и така, проверка е имало, което нямало такава проверка. То е установено, че хотелът бил податлив на земетресение. Да, на земетресение. Ако имало по-голямо земетресение, можело да падне и затова... Можем да кажем следващия момент, да. Кога е извършена на 27.11. Мой служител ми се обади да ми каже, че са дошли да проверка от РДНСК, какво да прави, да ги пуска или да не ги пуска. Аз му казах, пускай ги. Никакъв проблем да ходят хората да си проверяват долу, това им е работа. Влезнали са там, където имам строително разрешение, погледнали са, обекта не работи, обекта няма ток, няма работници, няма нищо. Но те констатират, че има работници, има строителна техника и се работи. Тръгвам да ги съдя, адвокатите пак ми казват, те това искат. Ако тръгнеш да ги съдиш, 2 години, 3 години ти не можеш да си отвориш обекта. Затова аз се признах за виновен, подписах споразумение с община Несебър, защото те пратиха, че съм работил по време на забрана, което не е вярно. Ето, сега го казвам, не е вярно и те много добре знаят, че не е вярно, но аз го подписвам, платих си вместо 10-7 хиляди лева глоба по споразумението, за да мога да започна да работя. На 27 пристигат, казах да ги пускат ги, влизат вътре, нищо не остават като следа. Нито протоколи, нито са разписали, че ще идват, нищо, просто са дошли и го сказали. Никаква документация. Може да кажем, че няма